Здравейте и добре дошли в видео номер 1 от нашето обучение, което е свързано с предстоящите промени в трудовото законодателство и въвеждането на единния електронен трудов запис. От 1 юни 2025 г. в България влиза в сила едно от най-съществените изменения в трудовото законодателство за последните години, а именно замяната на трудовата книжка с така наречения единен електронен трудов запис. Тази промяна е част от по-широка реформа по дигитализация на заетостта, заложена в измененията на Кодекса на труда, както и в Наредба номер 5 от 29 декември 2023 г., приета от Министерството на финансите. Създава се нов централен регистър на заетостта, поддържан от Националната агенция за приходите, в който ще се вписват всички данни относно трудовото и служебното правоотношение на всяко наето лице. Това ще бъде единна, достъпна и официална електронна база, която ще съдържа пълната трудова история на всеки работник или служител. Най-съществените акценти на промяната включват задължително подаване на електронен трудов запис при всяко сключване, изменение и прекратяване на договор, стриктно дефинирани срокове за подаване, въвеждане на нов електронен формуляр, приложение номер 1, който съдържа 33 полета и изисква значително повече информация от досегашното уведомление по член 62, алинея 5 от Кодекса на труда. Създаване на официален електронен достъп до трудовите записи за работниците, работодателите и компетентните институции. Ще се извърши промяна в механизма на корекция на подадените данни. За част от полетата се изисква първо заличаване, след което ново подаване. Вписването подлежи на контрол от Главна инспекция по труда и приходната администрация, като при установено нарушение работодателят е длъжен да коригира данните в срок от 3 дни. Прекратяване на използването на трудовата книжка. Електронният трудов запис я заменя напълно, като доказателство за трудов стаж и основание за права. Нека да кажем няколко важни уточнения, свързани с трудовата книжка. Считано от 1 юни 2025 г. хартияните трудови книжки официално ще бъдат заменени от единния електронен трудов запис, поддържан в регистъра на заетостта от Националната агенция за приходите. Това е част от законодателната реформа, насочена към дигитализация на трудовите отношения и улесняване на достъпа до информация както за работниците, така и за работодателите и контролните органи. До 1 юни 2025 г. работодателите имат задължение да попълнят всички данни за трудовия стаж на работниците и служителите. За тази цел може да бъде използван досегашният правоъгълен печат, приложим при удостоверяване на трудов стаж. Важно е да се подчертае, че не се вписва текст за прекратяване на трудовото правоотношение, когато, разбира се, такова не е настъпило. Също така не се вписва текст, че трудовият стаж е равен на осигурителния стаж. Тази констатация няма място в трудовата книжка след промяната. След окончателното оформяне на трудовата книжка следва да бъде незабавно върната на работника или служителя. Препоръчително е това да бъде удостоверено чрез подписване на декларация, която се съхранява в личното трудово досие на работникът или служителя. Макар данните да започнат да се съхраняват в цифров формат, хартиената трудова книжка не губи своята юридическа стойност за минали периоди. Тя остава валиден документ за удостоверяване на трудов стаж до момента на прехода към електронния трудов запис. Затова работниците и служителите трябва да съхраняват трудовите си книжки и да ги представят при нужда пред институции, например при пенсиониране или проверка от Националния осигурителен институт. Всички споменати промени изискват не просто познаване на нормативната уредба, а цялостна реорганизация на вътрешните процеси по управление на трудовите досиета. Всички ТРЗ специалисти, HR експерти и работодатели трябва да бъдат подготвени за новия ред, както технически, така и административно,
чрез разбиране и стриктно прилагане на правилата по новата наредба. Настоящото обучение е създадено, за да ви осигури сигурна навигация през целия процес на работа с електронния трудов запис, от нормативната база до практическото попълване на формуляра. Категорично бихме могли да кажем, че трудовото администриране ще стане по-структурирано и проследимо.